Важно съобщение, приятели! Този клип отново ще засича, както и предния. Една настройка не беше направена, но за следващия път ще бъде направена и се надявам да не засича. Направен е записа и за съжаление е такъв. Лекичко засича, но вие ми простете, защото знаете, техниката струва една турба пари, така че просто това се случи. Грешки, какво да правим? Продължаваме напред. Здравейте, уважаеми зрители на моят канал! Време ни е за кариера, защото скоро предстои трансфер. Пак ще ви приветствам, веднага от вратата за краката. Да се абонирате и да цъкнете камбанката и задължително по един коментар. Абе, гледате го, ама не го коментирате. И така като не го коментирате, тоя клип не излиза на хората, които се абонирали и са цъкнали камбанката по-отдавна и става една каша и никой нищо не вижда. Виждат го едни 5-600 човека, обаче трябва да го видят 5-6 хиляди. Даже 50-60 хиляди искаме да го видят, но дали ще стане, не знам. Затова цъкнете по едно коментарче, по едно лайкче и камбанката да върви. Аз ви обещавам, че ще бъде яко. Добър вечер, приятели! Добре дошли! Излизаме срещу Беласица Петрич. Стадион Цар Самуил е това в Петрич. Нашите момчета трябва от тук до края да бият, да бият, да бият, за да успеем да влезнем в А група. Не ви обещавам, че това ще се случи, но ви обещавам, че ще бъде интересно до края и че ще осъществим един добър трансфер. Тъй като през сезона направих доста асистенции, доста голове и заслужавам да играя на още по-високо ниво. Кариерката е страхотна, приятели, ето такива удари, но не намери очертанията на вратата. Масиран натиск от Миньор Перник. Мисля да се преквалифицирам в ляво крило, за да има един нападател по-висок, който да ги сваля тези топки. Аз не мога да се справя, винаги са отправени към мене. Явно няма как да стане, освен да смена стила аз, да смена позицията си и тогава ще стане. Аре сега давай! Е, сега трябваше по въздух да дадеш, братле, ама нищо. Добра скорост. Айде, сега ти я свалям. Дай ми я, дай ми я, дай ми я! Бързо ми я давайте! Бързо ми я давайте! Удар и спасяване на вратаря. Подаване! Пак! Удар от мене! Над вратата. Вече три пропуска на моята сметка. Дай ми я. Тоя път ще я подам. Давай, давай, давай. Аз като не мога, поне ти. Добре, пропуск. Айде сега, ако мога да намеря очертанията. Намирам ги, но много слаб удар. 80-та минута. Не можем и не можем да вкараме гол. Имах много възможности. Има за какво да съжалявам. Не мога, бе. Не мога да го мина, бе. 0-0 правиме в един от много важните матчове, в които играхме много добре. Наистина много добре. Има за какво да съжаляваме. Не дадохме никакви възможности на Беласица, но така и не можах да намеря очертанията на вратата. Имах доста удари. Те нямат нито един. Но просто не става. Адски трудно беше. И за съжаление сме на 8-мо място. 5 точки за третия. Как да стане, по какъв начин да се изкачиме, не знам, но от тук до края ще бъде много, много трудно. Излизам срещу отбора на сърцето си, Локомотив София, един от моите отбори като юноша, в който съм играл и съм фен. Говориме за най-радна детска възраст. 10 годишно момченце, ето такъв бях. Добър вечер, приятели! Добре дошли в Перник сме. От стадиона на Мира посрещаме моят Локомотив София. Локомотив София, които са на второ място и се борят за промоция. Най-вероятно те ще влезнат в А група. Подаване! Сън Камилиев и 1-0 във втората минута на срещата. Ето до какво води силата. Асистенция от номер 7 Владислав Методиев. Камилиев. Точно така трябваше да играем и миналия матч, но не успяхме. Ето че можем, ето че имаме класа, ето тази триходова комбинация, която матира защитата на Локо София и Илиев. Направи безпомощен вратарят. Виждате владението, 75% за Локо София срещу 25% за нашите. Много голям е натиска на Локомотив София, не знам дали ще издържиме през целия матч. Определено матч се играе на една врата, ранният ни гол беше страхотен, но положението става все по-трудно и критично за нашите. Ще стигна ли? И сега трябва да центрирам.
Владислав Методиев спасяване на вратаря. 1-0 през първото полувреме. Асистенция записах и този удар на края. Това е от мене за този матч. Но Локомотив София определено играе по-добре. Ще се прибере и аз при корнера. Малко. Можем ли да направим контратака? Имаме ли скорост? Айде! Това е! Фал! Фал! Дигай картон! Дигай картон да е! Фал! Дай пак! Не! Чакай, чакай аз да бия, бе, братле, за къде бързаш, бе? Тичай, тичай назад, Владиславе. Тичай, връщай се. Помагай на отбора да биеме. Точно така, чистете, ето това играта. Точно така, бате. Ще ми я вземеш утре на обед. Аз съм машина, бе, тапанар. Давай! Давай, не съжалявай. Тичаме до края. Подай ми я. Подай ми я, вратле, точно бе! 90-та минута отброяваме, още малко остава да биеме Локо София, втория в класирането. Как после да не съжалявам, ако не се класираме в А група? Като имаме шансове, играеме, от време на време сме доста добри, но не бихме беласица. Дръж, дръж, дръж! Свърши матч, свърши, свири края! Давай, айде! Победа срещу Локо София! Моя отбор. Бихме ги. Ще им е малко по-трудничко сега да се класират нагоре. Нека видим на кое място сме. Статистиката я виждате. Оценката ми е 7,5. Сме на седмо място. На 3 точки от третия, приятели. На 3 точки обаче имаме конкуренция. Локо Горна Оряховица, Надежда Доброславци, Добруджа, Каряна Ерден, това ни е конкуренцията и не знаеме кой какво ще направи до края. Имаме тежки матчове, разбирате ли, 12 асистенции, 17 гола. Започнах да правя асистенция една след друга и отборът тръгна нагоре. Точно след като започнах да подавам. Срещу кой сме следващия матч? Каряна Ерден, приятели, директен матч. Директен матч. Не знам какво ще се случи там, но ще разбера в следващия епизод. Цъкайте камбанката, цъкайте коментарите и тази кариера идва пак. Не знам какво ще стане, направо не знам. Айде, чао!